Здравейте, приятели! Аз съм Ендърменът и днес ще играем на Майнкрафт. Както виждате, аз съм вече доста развита, защото всъщност снимах, но камерата ми се прецака. Много съжалявам, че всъщност нямам как да видите предните кадри, за това, че хайде да продължаваме нататък. Имаме крафтинг тейбъл, брадва, кирка, камък, 8 камък, с които тези 8 камък ще направим кирка. И да. Така. Една каменна кирка. Готово. Мисля да си направя къща, защото, както знаете, вечерта има мобове. И тези мобове ще ме нападат. Да. И всъщност аз трябва да се пазя, но аз не съм чак толкова добра при пазенето на Майнкрафт, защото аз съм пълен нуб на Майнкрафт, но реших да направя тази поредица за вас, просто за да може да има, защото от отдавна не съм качвала видеа като цяло, защото си имам какви ли неща тук, имам си работа просто и затова не съм качвала отдавна видеа. Вау, какъв равин. Там отдолу има желязо, обаче ще трябва да слезем с вода. Окей. Въоръжаваме се. Откъде почва водата, бе? Тази вода почва от някъде си, аз не знам на къде. Добре, сега няма да занимаваме с това. Айронът ще го оставим за по-късно. Знам, много е мало на тази работа да го оставя, но в момента не мога да го взема. Първо ще си направим къща, ще потърсим овце, ще си направим респаун пойнт и тогава ще съберем желязото. Защото, както виждате, слънцето залазва, което е огромен проблем. Първите няколко нощи, като гледам, ще трябва да всъщност да се пазиме ние от мобовете, защото все още си нямаме къща. Но мисля да направя една мънинка къща. Малка. Да. Малка къща, като ето така. 3 блокчета. Ако виждате това малко сиво, много съжалявам, но просто ми е много гадна камерата. Обещавам за по-нататък ще си оправя камерата малко. За по-нататъчните епизоди, но сега ще е така. Тази къщичка ще направя много малка, защото свърши ми дървото. Добре, не е проблем. Тук отгоре ще сложим един крафтинг тейбъл, за да може да си крафтва някакви неща и се крием тук долу. Имам 5 каблстон. Мисля да си каблстон да ги използвам за покрив, но няма. Не. Така, ще изчакаме малко и ако някакъв паяк ни се натъкне тук някъде, тогава ще видим какво ще правим. През това време аз ще си копая камък. И с този дърт ще си направим едно покривче. О, не. Когато сме на тъмно, ще се спалнат мобове, мисля. Не знам. Продължавам да събирам камък.
Това всъщност не знам какво е. Това е гранит. Добре. Не, че знам какво е гранит много, но нищо. Съжалявам, много ми просто. Тук съм с доста хора в тази къща и не се знае кой от кога ще влезне, кога ще излезне и да. Аз когато събирам камък, имам навика да не гледам колко камък събирам всъщност. И да. Ако не ми вярвате, че всъщност играя на Nintendo Switch 2, това вече трябва да ви убеди. Луната я виждаме там отгоре. Виждате ли вие? Да. Ако чуете защо всъщност луната свети, не знам на кой мод съм между другото. Или е бета, или е обикновената, но не ми се вярва много да е бетата. Май е бетата, но не помня, не знам. Просто камерата ми е много гадна между другото. Аз принципно знам, но просто сега съм забравила. Защо камерата ми просто не може да покаже, че това е луна. Между другото, луната доста бързо залязва, което е уникално, всъщност, защото така ще можем да излезем на повърхността. Хора, помните ли онези времена, в които май можеше да се прави да се правят всякакви неща с копър. Аз не много, но знам. Ето го копъра. Ще го съберем. Когато копая надолу, винаги съм под някакво напрежение, защото ме е страх да не изпадна в някаква дълбока мина и да не умра, защото аз няма респаунпойнт сет. Имам, но то е някъде там при морето, пък аз сега не съм там. Както виждате, колкото и нагоре, наляво, надясно да се мърдам, луната няма да се види, което всъщност това е уникално. Мисля да излизам малко нагоре, защото съм много надълбоко. И мисля, че Нищо ми няма. Окей, както видяхте, един крипър малко ме гръмна, но нищо иначе ми няма принципно. Да поглеждам надолу. И се мушкам в миничката просто, моята малка мина. И чакаме. Всъщност, аз няма какво друго да правя, докато чакам нощта, за това, че за вас ще минат като за 2 секунди, но за мен всъщност ще са много време, за това, че да. Хора, за мен бяха като почти 5 минути, но за вас бяха като 2 секунди. Излизаме на повърхността. Какво почна да ме бие, бе? Ох, майко, скелет, скапани, драунер. Майко мила. Не, ще умра. Ужаса съм мега слабата на Майнкрафт. И на съвсем друго място не спомня. Ще се гръмна. Другия път ще... значи съм близко. Сега ще си бия с пръчка, ей. Имам пръчка. Сега ще изчакам малко.
къщата ми трябва да е някъде там, в една посока. Трябва да внимавам много. Как така този дрон е излезнал от водата? То беше вече слънцето изгряло. Окей, слънцето вече много изгряло. Сега трябва да отидем да си потърсим къщата. И до къщата трябва да ни са нещата. През това време аз ще се опитвам да бия прасете, такива неща. Но сега ще трябва да съберем много дърво. И чакайте 2 минути. Ето ме. Окей, нека. Пишете долу в коментарите, ако искате с някой друг всъщност да играя. И пишете в коментарите изобщо дали е възможно да се свържа с някой друг. В тези епизоди ще се развивам много и те ще стават не знам колко. Този епизод за сега продължи само 11 минути и малко е. Но нека да продължаваме. Аз ще продължа. Така. Сега трябва след малко да направя нещо различно от събиране на дърво. Окей, събрал съм вече 16 дърво. Мисля, че е предостатъчно. 68! Повече от един стак. Супер! Много се радвам, че ще се повече от един стак. А пръчките са 99 плюс. Супер! 6 пръчки. Вау. И сега... Оф, майко. Защо 6 бе? Добре, искам да се махна от този байом, защото е мега гаден. Не ми хареса. Сега, имам крафтинг тейбъл и ще се насочиме на някакъв друг остров. Защото аз буквално съм заобиколена от някакви... Не знам. Яско. Там, между другото, има такова. Друг байом. Сега. Ще си направим лодка. Опа, чакайте. Това аз така си правя лодката. Пишете долу в коментарите, ако искате още да правя такива епизоди. Разбира се, аз ще правя. Но... буквално тук има само скру с бая ми. Махам се. Аз вървя напред, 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 напред. What the f... О, не! Били сме минали между... покрай онези гадните. Сега гонят ли ме? Защото ако да... Чакай малко. Не ме гонят. Окей. Между другото, надявах се да не се натъкне на това. Това ми изкара... Тази риба ми изкара акълищата просто. Долу има изоставен кораб. Май. Не е кораб, не знам какво е това. Май от уния гадните отново. Тогава да си стръгваме, възможно по най-бързия начин. Защото да не вземе някаква друга риба да ми изкара къла. Окей, хора. Тук разбрах, че океан е много дълъг.
Не мога да видя нито един остров за сега. Мисията ни днес е да намерим село. Но ако видеото стане почти 1 час, тогава прекратявам този епизод и вече другия епизод ще продължим. Помислих, че това е остров, пък то това е остров под водата. Гати. Извинете. Много. Защо бе? За сега не съм се натъкнала на нито един остров, което е проблем. Видеото става вече 16 минути. Мисля сега след малко да спирам, защото... Да. Камерата ми защо е толкова гадна, брат? Все че Nintendo ми е на 2 пиксела. Остров. Още колко време между другото остава до... това. Абе, каската мога да видя. Ако това е островчето, си тръгвам, защото такова малко островче, колко ли не драунера мам. Това пак ли е скрус? Не, изкарах си кала. Но не, няма да стане. Каква е тази стена тук, бе? Каква беше тази стена тук, която всъщност беше като... беше от дърт. Виждаме как е заседнала. Съжалявам, че толкова всъщност, че реакцията ми преди малко беше too much, но просто съм си такава. Свиквайте! Не. Второ. Това темпъл ли се казваше? Май темпъл. Не. Ето там има втори темпъл. Ето, виждате ли го? Това е тук отгоре. Е така. Ето го виждам. Ето, е там. Не искам. Не знам още колко време ми остава докато ще ми се махне тази магия тука. Ама не искам втора. Моля. Не мога да повярвам, че намерих втори темпъл. Аз даже не знам една риба дали беше дошла от темпъл или просто беше дошла от този темпъл отпред, защото аз бях направо и този темпъл беше сигурно на колко, не знам, сигурно 1000 блока след като рибата ме нападна. Остров няма. От много време си обикалям просто и си търся остров, но изглежда, че няма да намеря. То принципно слънцето къде е? Прецелязване, много хубаво. Пак намерих май нещо. Пак намерих темпъл, брат. Трети темпъл. Защо само темпъл ми се натъкват? Хора, майко мила. Къде си там? Съжалявам, просто баба ми влезна, казах и да не влиза, ама... Окей, хора. Това ще бъде за днешния епизод. Още малко ще плувам и ако не намеря остров, тогава вече спирам епизода и вече... И значи, сега накрая ще ви кажа всъщност кога ще качвам епизодите. Нали, да. Ще има нов епизод всяка сряда. Това там пак ли е темпъл? Защо? Добре. Окей. Хора, не намирам остров.
И това ще бъде за епизодът. Беше ми приятно. Всяка сряда, всеки вторник и сряда ще има по ново видео. Чао, чао! До другият епизод.